Голямо парче. Ела тук, ела. Ух, майко! Пусти аванса повече, бе. Това е голямо парче. О, огромно! Огромна е! Ела тук. Внимание, кой бържи за кепа? Пусни аванса, бе, и я смори, бе. Ох, майко, гледай. Огромно. Не, тук ще скъса. Майко, огромна е, човек, ти води си. Мале. Чай да снима по-отблизо. Майко. Гледай какво става. Огромно. Тия клипове трябва да ми ги прачи, като се прибира. Ама в смисъл на България, като се прибира. Що става и за ядене? Не. Що?